Здравейте! Аз съм Цвети Василева и в днешния епизод на моя подкаст отново съм поканила доктор Константин Маламов, с който сме решили да засегнем много интересни теми, свързани с менталното здраве, депресивните състояния. Здравей, докторе! Здравей, Цвети! Благодаря ти за поканата. И днес смятам, че всеки един, който слуша този подкаст, ще вземе доста позитиви за това как да настрои ежедневието си, психиката си и много други неща. Прави ми впечатление, че в последно време масово хората, всички имаме някаква форма на проблеми с менталното здраве, обръщаме повече внимание на физическото, по-малко на менталното и всъщност оттам идват и много проблеми с психиката, с отношенията с останалите хора. Какво мислиш по въпроса? Да, точно така и да класифицираме здравето според Световната здравна организация не е само отсъствието на недъг или болест, а това е пълното социално, физическо и психическо благополучие. Тоест ние на всички тези, на всяка една от тези различни сфери трябва да бъдем здрави, защото виждаме хора, които са физически здрави и социално благополучие имат финанси, имат свобода, но психичното им здраве и стреса лека по лека ги убива всеки ден. Влошават се, да. И поради динамичния начин на живот, виждаме електрониките, които постоянно присъстват в нашето ежедневие. Реално всеки един проблем, който се случва на дадена секунда, ти го разбираш веднага, а не е като преди 100 години или преди 50 години, когато даден проблем, прибираш се вкъщи, ако е станал сутринта, дали ще го разбереш или не, или след една седмица, след един месец, сега всяка една информация идва светкавично, точно на секундата. Да. И това хората не го осъзнават. Като питам някой дали има стрес в ежедневието, той си мисли, че трябва да е постоянно в паника, с сърцебиене, с кръвно, но реално стрес е всяко едно нещо, което в един момент, както и пръстените, които ще кажем малко по-късно, те седят нивата на стрес. И да кажем, нещо се случва, както си концентриран в работата, изведнъж ще звъни някой, какво си е станало и ти в един момент изпитваш напрежение. Като се повтори този епизод 10 пъти дневно, седмично, месечно и годишно, виждаш какви нива на стрес се образуват в нас. А между другото, ти може и да не ти звъне някой път само като се сетя и ми се ускорява пулса за нещо, което по принцип ме натоварва. И в края на деня, като си прегледам статистиката от пръстена, ще говорим допълнително за тези пръстени, ми показва, че пулса ми се ускорява в определени моменти, в които се сещам, че съм си мислила за нещо стресиращо. Реално това също ми засилва нивата на стрес, нали? Да, и все пак, да кажем и на нашата аудитория, стресът може да е здравословен, да има здравословен стрес, когато влизаме в студени басейни или в топла температура. Ще ни разкажеш за здравословен стрес. Все пак и нервната система, нивата, които може реално да се адаптираме към тях на стрес, също трябва да ги тренираме, но в един момент имаме един капацитет, след който вече стресът почва лека по лека да ни уврежда. Възможно е да стане хипертоните с високо кръвно, да отключим някое друго заболяване, защото все пак гените са спусъка, но начина на живот и другите неща от ежедневието, те реално дърпат спусъка и могат да активират някои гена. Стресът е един от тези фактори, които могат да отключат лошите гени. А дори здравословния стрес, както казваш, студените душове или вани, те не са за всеки подходящи. Да, не на всеки има една тенденция с ледените душове, но все пак не са за всеки. Отделно, ако някой иска да качва килограми или пък има дадено заболяване, изобщо не са препоръчителни. Имат до известна степен приложение, но не при всеки човек. Да, трябва да си има едно на ум и преди да предприемем такива стъпки. Ти друг път си казал, че не всичко, което е напълно, което смятаме за здравословно или го виждаме като тренд, не е за всеки и винаги трябва да си правим проучване и съответно да преценим дали е подходящо за нас и нашето здравословно състояние и нашите други допълнителни фактори. Да, точно така. Също ми прави впечатление, че и много голям проблем има и с мотивацията в днешно време при много хора. Дори и на мен ми пишат лични съобщения в социалните мрежи, доста там, където повече публикувам. Как се справяш, как си толкова мотивирана да вършиш толкова много неща. Прави ли ти впечатление? Да, за съжаление и това ще се влошава може би с времето, защото виждаш, че хората не са мотивирани да правят абсолютно нищо. Забелязвам хора, които във всяка една сфера и това ще бъде голям проблем, може би след 5-10 години за държавите, за икономиката, защото да кажем в една болница виждаш, че има липса на мотивация от санитари, от сестри, от другите
по другите сфери, дали в другите бизнеси също. И масово, да, хората си мислят, нали, ти даде пример със себе си, но реално всяко едно усилие, което правиш в ежедневието, нали, усилието, реално те възнаграждава и ти се чувстваш добре. Ти по този начин след всяко едно усилие, нали, тренировка, проект или си заснела нещо и да кажем в деня си свършила задачите, които имаш, това усилие те възнаграждава, нали, с така едни молекули на щастието и ти, т.е. гледаш към следващите. Точно. Докато в моето ежедневие забелязвам хората, които са най-апатични към всичко, които се оплакват, нищо не ми се случва. Но питам го, добре, ти какво правиш, че да ти се случи нещо? Ако, нали, всеки ден имаш дадена цел, която да следваш или примерно си поставяш едно нещо, днес искам да кажем, искам да тренирам повече, днес искам да свърша това, да прочета една книга, да науча нещо. Това е усилие, то ще те възнагради, но като няма усилие, в един момент ти започваш, ти нямаш вещества в организма, които да те приповдигат. И другото, което е, за съжаление, телефоните и таблетите, колкото ни помагат, дори може и повече да ни вредят, защото в един момент ние имаме един капацитет на тези молекули, които ни карат да сме мотивирани, да сме щастливи, да сме приповдигнати. Тоест имаш предвид максимум, който можем да достигнем? Да, и в един момент, като стане сутринта, да кажем, пример, и си наблюдаваме социални мрежи, това в един момент, разбери го, че все едно ти изчерпва молекулите. Това е като да поемеш въздух и да влезеш в басейна под вода. Нали, ти имаш един капацитет. Ти започваш, нали, да кажем, една минута можеш да седиш, започваш да проверяваш TikTok или Instagram, проверяваш, това почва да ти изчерпа всички тези молекули. Извини ми, че се прекъсвам, но също така ти се отразява и на нервната система, без да го осъзнаваш. Някои го осъзнават, лично аз усещам кога ме натоварва, но много хора не се усещат, нали? Да, много хора не се усещат, защото той ти носи едно като кратко удоволствие. Тоест да постоянно да гледаш някаква информация. И в един момент ти вече си изразходвала това, което ти е капацитета за деня и дори да имаш някаква задача, ти някак си не можеш да се приповдигнеш, за да я свършиш и повечето прибягват, дали ще пият някой стимулант, като кафе, като чай, ще си пусне някакво мотивационно видео, само и само за да избутат, да довършат дадената задача за деня. Стават и по-лениви и по-мързеливи хората по този начин, нали? Да, защото се изчерпва се капацитетът. Както много хора успешни са казали, че успешният ден зависи от начина, по който се събуждаш и по който започваш деня. И много от успешните и треньори, и бизнесмени, нали, един от навиците при тях е като станат, нали, да не използват социални мрежи в първите 10, 20, 30 минути, сега зависи какъв им е лукс с времето, защото има някои, които стават 10 минути си правят рутината, нали, която е козметичната, закусват и веднага се захващат на работа, за независимост колко е динамично тяхното ежедневие, но все пак тези, които не е толкова динамично, препоръчам да поспрат с социалните мрежи сутринта, рано, за да може да не хващат телефона веднага, особено пък ако не е по работа съвсем. Да, защото ти по един начин, в един момент мозъка е както го научиш. Ако всеки ден се събуждаш с този навик, ти в един момент искаш да го намираш този навик, ти искаш да го правиш това. И е много интересно с един мой приятел, понеже той прави ледени душове сутринта. И ледените душове реално синтезират повече допамин, което е свързано с мотивацията. Ако този човек не направи леден душ или ледена вана, той всъщност влиза в басейна, нали? Той не може да започне деня си. Тоест, той няма тези нива. Той вече е свикнал, той вече е пристрастен към тези нива на допамин, които се активират от ледената вода и не може да започне деня. И много е по-интересно, си говорихме, че просто кратка проверка е правил на банковите си извлечения. И жена му пък всеки ден около 4-4,5 е правила покупка. Нещо си, няма без значение каквото. Реално единият не може да започне деня без ледената вана, а другият търси покупката, която му носи удоволствие. Това пък е, нали, нещо друго, което ще засегнем, че всеки един човек... Допаминът, да. Допаминът и всички други невротрансмитери, това са химически вещества, които са в основата на комуникацията между нервните клетки. Допаминът ни кара да сме, нали, да сме мотивирани, да сме щастливи след различни осъществени задачи и в момента ролята е това как да го опазим и как да го държим в високи нива, защото в днешно време, заради всички технологии, както и социални мрежи и краткотрайни удоволствия, ние просто се ограбваме на тези нива на допамин. Тоест ние го изчерпваме. Ние го изчерпваме, да. Много с социални мрежи, с краткотрайни удоволствия и в един момент ние не можем да се закрепим дори за една молекула допамин. И затова виждаш толкова немотивирани хора,
които те са пренаситени, нали, от всички тези неща. Те не си правят равносметка и аз много често изпадам малко по така философски теми, защото нямаш гаранция утре какъв ще бъде света, утре какъв ще бъде денят. Да кажем, знаеш колко хора сутрин пият кафе само и само за да се събудят. Не, окей, утре ако спре транспорта, ако спре кафето, какво правим? Да. Другото е хората, които се успокояват с вино, с лекарства. Ако няма достъп до тях, също какво правим? Или пък няма топла вода, студена вода. Нали? Това са много въпроси, които хората не си задават, но когато усетим липсата им, тогава усещаме колко е тежко за нас и колко всъщност какъв именно, да. За това е добре от време на време да се връщаме малко в по-старите времена, за да може да оценяваме нещата, които имаме днешно време. И по този начин ще си малко, може би ще си регенерираме и самата нервна система и възприятията, които пък само ще ни помагат в последствие. Да, може би да редуваме, как да кажа, нещата, които ни повишават допамина, т.е. да изчистваме зависимости, като алкохол, цигари, кафе, дори сладко, или поне те да се редуват, за да не се свикне с конкретно. За съжаление, виждаш, че сме в момента като в свят от всякакви зависимости. Нали? Вече зависимостите не са само наркотици, нали? Както хората си мислят, алкохол, зависимости има са много други тихи убийци, за които не се и говори. Да, дори нали, зависимост така може да се класифицира и тренировката, защото тя също ти произвежда даден вид вещества. Ако не тренираш днес, да кажем, може да влезеш в някакво депресивно състояние. Да. Както по-рано споменах, всеки един човек си търси това, което му носи най-голямо вълнение. И в този ред, както сме тръгнали да говорим, другото е, че хората реално те се раждат с една вече готова програмирана мозъчна химия. Тоест този човек така се е родил и ако нещо ни дразни, примерно може да го подобрим във времето, нали? Да се подобри, но той не може да се промени, защото той реално така си е роден. Тоест или го приемаме и го подкрепяме да бъде по-добрата версия на себе си, или не се опитваме да го променяме. Да, точно така, защото ако го променим, той ще бъде много апатичен към всичко, може да влезе в депресивни състояния. И това след известно време хората, като се върнат назад, примерно да кажем 2020-2024, как сме разсъждавали. Да. И може би ще се смеят, защото нали, днешно време свързваме много от нещата доста емоционално, нерационално, но пък виждаш една мозъчна химия, като разбереш как работи при всеки един човек, дори има доста проучвания, за да разбереш какъв тип си. Много интересно. Ще ни разкажеш ли за това? Да, за типовете дори имаше един треньор, който с баща невролог, майка психиатърка, нали, хора, които доста са задълбали. И беше определил 3 типа, т.е. да тренира своите състезатели по този тип. Като единият тип е, нали, все пак те трябва да следват някакви тренировъчни програми, за да не им стане скучно. Единият тип е човек, който има нисък допамин, т.е. постоянно нещо трябва да се хаква, нали, да хакне системата по някакъв начин с неща, които му вдигат вълненията. Те са така наречените авантюристи и повечето от хората, които са в някакви екстремни спортове, защото там постоянно имаше дадени вълнения, като правиш нещо. И самата програма, която изгражда е за хората, които постоянно трябва да вкарват нещо за вълнение. Сега другите са хора, които постоянно пък искат някаква награда за дадено нещо, което правят. И третите бяха тези, които пък планират, но не искат да излизат от зоната на комфорт, т.е. планират, да кажем, да бъде нещо много перфектно, но пък да не предприемат много голям риск. И, нали, по този начин, като задълбаеш, може да прецениш и хората, нали, защо има някой, който е супер динамичен, да кажем, днес завършва училище, повечето хора се радват, нали, че завършили, празнуват с дни, обаче на него му е той се вълнува 5 минути и след което вече мисли за университет, същата работа с университета. Тоест всяко едно постижение, което прави, нали, може вътрешно да празнува тази победа за 3 минути. Продължава напред. Но той вече търси следващото нещо, което, нали, пак да го приповдига. Но това е неговия начин да се чувства добре, въпреки че не го изразява. Да, това не може да видиш как го изразява. Реално той затова скача от проект в проект, защото това му доставя удоволствие. Сега другите хора пък не искат да правят проекти, нали? Искат да си дадат едно място, да кажем, без рискове, тя ги удовлетворява това. Много е интересно. Това би могло да увеличи и ефективността на труда дори в някоя фирма, ако се наблегне на такъв тип тестове и обучение и въобще служителите да се стимулират по този начин, ако знаеш и ако ги познаваш
техните психики и да знаеш как да ги възнаграждаваш. Единия може чрез бонуси, другия да му даваш нови проекти, третия по друг начин. За фирмите, да, т.е. може да се направят подобни тестове, ако искат все пак да вдигнат продуктивността. Самите фирми, капацитета на своите работници. Както виждаш, има фирми, които работят по 4 дни в седмицата, което е по-продуктивно, да кажем 6 дни в седмицата. По този начин могат да опознат всички служители. Това е както и в щатите правят генетични тестове, за да видят какви мускулни фибри доминират, да кажем, в училищата, и по този начин можеш най-лесно да избереш какъв спортист може да стане детето. Да кажем, дали ще е в някой маратон, дали ще бъде в някое спринтово състезание. Достъпни ли са тези тестове и тук? Тоест, можем ли да си поръчаме? Да, може. Да, те вече са достъпни, така че може всеки един да направи такъв тест. И това пак за тренировките има голям бонус, за да видиш какви мускулни фибри доминират в теб. Дори да кажем, ако току-що си завършил училище, университет и се чуеш на къде да се насочиш и в кое си по-добър, не можеш още да се ориентираш, също би могло да бъде от полза, нали? Да, винаги би било от полза, защото по този начин ще се опознаеш. И както виждаш, нещо време хората създават различни реалности. Примерно ти може би в колко реалности съществуваш в отделните хора. Хора, които не те познават, хора, които може би горе-долу те познават, такива, които те познават. Хора, които имат определени очаквания. Но е предвид, защото това е най-точно. Че в един момент хората само хипотези създават и си мислят това мога да правя, това мога да правя, такъв тип сел, но най-голямата истина, която може е да се направи един такъв тест и за да се опознае не изцяло, но поне на 90%. Да. Добре, и като говорим за цялото това пренасищане от електрониките, от всичко, което ни се предоставя в днешно време, какво мотивира децата, като всичко им е предоставено и имат всичко, което поискат днешните младежи? По този начин унищожаваме развитието на децата, защото да кажем, виждаш нещо време, няма лошо да обгриждаш детето си, но в един момент, като му даваш различни, да кажем, идва Коледа, подаряваш му 10 подаръка, като е на 9, като е на 10, 15, като на 12, изведнъж на 13, на 14 има един-два подаръка. Тоест това вълнение, което той очаква. Виждаш как хората като получат нещо и те го търсят или да го надградят, или поне същото да получават. Ако е по-малко, изведнъж всичко пада надолу, не са щастливи, нямат мотивация, нямат нищо. И в един момент, като в днешно време пренасищаме децата от рана детска възраст, с големи рождени дни, с различни подаръци, нещо, ако се случи примерно в училище и за утешение, да ти купя нещо, но то колкото и хубаво да звучи за самия родител, в един момент това не е хубаво за самото дете, защото той като е толкова пренаситен, той автоматично започва да си мисли, това ако не го направя, те ще ми купят това, аз имам това, защото да се боря. И в един момент борбата, която е за успех или за каквото и да било, тя е минимална. Той вътрешно няма мотивация, той се демотивира и дори няма желанието каквото и да било да постигне. И това тук вече, когато има разни хора и спортисти, защото спортистите са така най-изявени, от най-бедните райони, да кажем един Роналдо, който от почти най-бедния район в света, от един остров в Португалия, как постепенно стига до върха, обаче този тип, който постоянно иска да надгражда успехите, защото все пак е гладен за успех. И това не е колкото и клише да звучи, наистина си е така. Той винаги е гладен. Трябва една идея да се замислим вече за децата, защото все пак те са свързани и с икономиката на държавите, с различните професии. Ти не можеш да го научаваш, че всичко може да получава на готово и без усилия да получава всичко. Тоест, всеки път, при всяко едно усилие трябва, може би, да бъде възнаграждавано, но все пак да има някаква схема на получаването на нещата, не всичко да е накуп. И това е много важно за развитието и вече за постепенното му развитие и изграждане в различните кариери, които са избрали. Това не е лошо да се засяга като тема и с детските психолози, когато има в детските градини, в училищата, а и като цяло, докато израства детето, е хубаво, доколкото знам, да се консултират родителите. И всъщност смятам, че това е доста сериозен казус, който ти засягаш в момента, защото в крайна сметка тези деца наистина няма да бъдат стимулирани после да се развиват, да продължат обучението си и кариера, защото те ще знаят, че винаги родителите се насреща и им дават
Да, и при всяка една трудност той би се отказал да следва това, за което мечтае също, защото той не е свикнал да има трудности и всяка една трудност за него ще бъде като някой кошмар. Има много малък процент, които биха минали през този кошмар, но тъй като са така разлигавени, да кажем, никога не биха направили тази стъпка да преминат. Как може да се подобри това, да се заложат правила вкъщи, правила, да се виждаме намалят дажбите на всичко, което искат? Да, особено с електрониките, с TikTok и Instagram, виждаш как днешните майки, повечето от които приспиват децата си по този начин, с клипчета, и той в един момент клип, виждаш той само да заспи, нали? Той гледа около 1000 клипчета, може би на ден. И това като се повтори, то в един момент че уврежда и съня, и развитието, той отново е пренаситен. Трябва да има контрол на всяко нещо, което прави, да бъде запълнено времето. Нали, аз отличен опит, моето ежедневие е било училище, тенис, тренировки, частен урок английски, наново, нали, военен режим. И по този начин, нали, все пак развиваш и самодисциплината, защото тя е най-важното нещо. Самодисциплината, и те много хора подценяват. Да кажем, някой, който е развил успешен бизнес, и те не гледат, че този човек, да кажем, като изкарал хикс пари, нали, най-лесно е да ги профука за някакви, за каквото и да било, за коли, за часовници, за дрехи, но той все пак е устоял и е продължил да развиват самодисциплината, и това децата да са много дисциплинирани, да знаят различни, да си слагат сами контрола, е много важно. И това пак става с спорт, с уроци, с заучаване на нови неща, постоянна заетост да има в различни, може изобразително и пиано, и пеене, езици да учи, спорт да практикува, шах да играе. Но е много важен, тук да не пропускаме все пак, че е много важен и примера вкъщи, защото не може, примерно, родителите да живеят недисциплинирано, по-разпуснато да кажем, а пък те да налагат правила на децата. Примерът е, защото те са копирни машини. Защото аз съм виждала много примери на, да кажем, майки, защото аз общувам явно с повече жени, и те ми казват, аз се опитвам да го науча да не яде захар и бокуци, обаче то не иска, само че тя седи отстрани и си хапва сладки неща, и то детето го вижда, разбираш ли, тя не може да го научи на неща, които знае, че са правилни, ако не му дава личен пример и се крие и яде шоколади и бомбони. Тук и да вече е самоосъзнаването на родителя, защото децата те копират всяко едно нещо, те няма да направят това, което им кажеш, те ще направят това, което ти правиш. И категорично, да. Дори преди време, може би 7-8 години, и бързах за някъде, тръгвах да пресичам и гледам, че беше червено. В един момент виждам едно малко дете с майка си и, нали, гледам, че е червен светофар за пешеходеца, и в един момент се спрях и се запитах, нали, какъв пример ще дам на това дете. Та се спрях, нали, не пресякох, и е хубаво човек да се замисля все пак какво прави в ежедневието си, защото някой път по дефалт може да даде много грешен пример на някое дете. Нали, то случайно да го е видяло, но пък да каже, еди кой си това беше направил, аз искам това да правя. Не само на децата, ние като цяло сме, много се влияем от всички останали хората. Всички хора сме, така знаеш, и социалните мрежи, не случайно, нали, и определени хора стават по-популярни в социалните мрежи, защото имат доста поддръжници, защото те ги харесват нещата, които те правят или споделят, и техния начин на живот като цяло. И затова е много, много важно да сме осъзнати в всичките ни действия, защото никога не знаем, както казваш, да, и на децата, но пък и на големите, което пък може да доведе и до повече порази в крайна сметка. Да, абсолютно е така. Да. Добре, ние говорим за краткотрайните удоволствия при децата, но те всъщност влияят много и на нас, по-големите. Ти спомена, нали, за социалните мрежи, за кратките клипчета, дори за бързата храна, за всичко, което по-рано и говорихме, свързано с допаминовата зависимост. Как те ни вредят на здравето и кои са най-вредните от тях? Те отново изчерпват нашите нива и давам няколко примера. Хора при стрес, нали, емоционалното хранене, кратко удоволствие да изяде някой бомбон, нали, или пък да изпие някоя чаша алкохол, която пак да го успокои. С времето те пак намаляват от капацитета на тези наши невротрансмитери, които са свързани с мотивацията. Всяко едно кратко удоволствие. Дори кратко удоволствие може да се класифицира и като, да кажем, като качиш нещо, и ти подсъзнателно усещаш как търсиш нови лайкове, дали някой е лайкнал, нали, то... Да, мисля, нали, че това повечето хора по дефалт. качват. Понякога пък има хора, които, нали, като качат нещо и те
няколко дни не са качвали. Това някакси на подсъзнателно ниво вече работи и той не го усеща, не го осъзнава, но пък аз също съм се хващал в себе си няколко пъти. Нали? Как гледаш едно вълнение, нали? от тези нещата. Как да ги избегнем е добре да кажем 1-2 дни в седмицата по-малко да използваме телефоните, защото вероятно в днешно време всичко е свързано с телефоните и социалните мрежи. Не толкова колкото с храните, с джънкфулта, въпреки че нали, бързите храни също носят удоволствие. Някой, който изнеме цял ден, иска да отиде да се наеде някъде, колкото да получи някакво кратко удовлетворение, да се почувства добре, но въпреки че това не е молетно, то не му решава проблема. То не му решава никакъв проблем, както и да кажем нали, при раздяла даден човек, той колкото и други души да излиза, той докато не приеме факта, че това няма да се случва повече, не само да замаскира проблемата, отново няма да си реши в дългосрочен план проблемът. Просто трябва някой път да се изправяме пред всички тези неща, да ги приемаме, колкото и труден да е момента, защото все пак нали, малко се извъртяха понятията за живот и живот. Не знае, живота е да оцелеем, да създадем поколение, да отгледаме, оттам нататък всичко друго вече удоволствие другото всичко е екстра, защото да кажем с понятието щастие, като фанеш едно щастие за един човек е да има деца, за друг в победните държави, където нямат достъп до медицински грижи, да родят здраво дете, някой да се излекува. Нали. Това са много такива неща, които хората трябва да влизат по-дълбоко в... Ако един човек влезе погледне през различните призми на хората, на техните гледни точки, на техния начин на живот, той също ще бъде по-удовлетворен от своя живот, нали, защото ще вижда, че неговите проблеми равно са незначителни спрямо от другите. Добре е също да се коментират и тези теми, постоянно да имаш едно, да кажем, както и като си водиш дневник, за какво си благодарен, да кажем, имаш къща, жив си, здрав си, вашето си здраве, това е голямо богатство. Ако по този начин си, да кажем, трансформираш своето мислене, т.е. всяко нещо, което правиш, ще бъде допълнително, екстра, допълнително и по този начин винаги ще се чувстваш добре, нали, защото ще знаеш за какво си благодарен. Това, което спомена за дневника, между другото много работи и съвет към тези, които не са го правили до момента, можете да си записвате всеки ден, когато нали, се чувствате добре и сте по-спокойни. Примерно дали сутрин рано след като станете или вечер преди да си легнете, да си запишете нещата, за които сте благодарни през деня. Дори те да са най-базови, фундаментални неща. Нали? Примерно, благодаря, че съм здрав, защото знаеш, че както каза, за много хора това е лукс. Благодаря, че се чувствам добре, благодаря, че тренирах, благодаря, че семейството ми е здраво, благодаря и така нататък за всички успехи, които човек се чувства, че е постигнал. И по този начин той ще привлича нали, положително мислене, положително и въобще целият кръг си става... Да, но всичко пак въпрос на нагласа, да кажем, като знаеш, че си здрав, защото много хора ме питат, как така винаги си усмихнат, винаги си настрънен в повече случаи, ако нещо не е дошло в повече, но все пак аз го питам, окей, добре, здрав съм, прав съм, реално, ако си здрав, всяко едно нещо, което си намерил да постигнеш, може да го постигнеш. Нали? Ако се замислят хората, то вече малко нали, клише звучи, защото навсякъде се повтаря, въпреки че повечето хора, които го повтарят в социалните мрежи, те нямат опит, просто препредават дадени приказки, но всеки ден, ако инвестираш, да кажем, 30-40 минути или 1 час в нещо, ти с една година може да си експерт в това. Стига да спънката и страха от началото на този нов проект не те плаши и не осъществиш по-късно. Тоест, жив ли си, здрав ли си, всичко е в твоите ръце. И ако имаш тази нагласа, то всички кризи, които преодоляваш, защото все пак знаеш, че живота е етапи, преодоляване на кризи, преодоляване на трудности, създаване на нови неща, дали ще са взаимоотношения, проекти. Реално това е. Просто трябва постоянно да надграждаме себе си, да си създадем навик, да се учим, да се развиваме и въобще, може би е много хубаво и от ранни детски години това да бъде така... Да, трябва да бъде имплементирано и посято в човек, защото пък после дори той да го иска, всичко става много по-трудно и с много повече усилия, ако то не е тръгнало пък от семейството. В тази връзка пък предполагам, че ти ще потвърдиш, но на мен ми прави впечатление, че много хора изпадат в депресивни състояния и тук сега може би ти ще ни кажеш малко повече дали те са изкуствено създадени, дали
имат... Да, има нали, клинична депресия, която при някои хора заради объркването в самите вещества в мозъка, да, съществува, но пък при повечето хора, които наблюдавам, при тях по-скоро е изкуствено, нали? Те сами си създали, те сами са обвили този обръч върху тях да ги задушава. Може би, върху нещата. Да кажем, като променят местонахождението си и отидат някъде на топло, то в един момент изчезва всичко това. Да. И това пак е по дефолт. И на мен ми изчезва, ако отида на топло, да ти кажа. Да, слънцето като цяло си е едно от нещата, които приповдигат настроението. Виждаш, лятото хората са много по-щастливи, когато е мрачен деня, не са, но пък когато е мрачен деня, хората пък са доста по-продуктивни, работят и не се разсейват. Да. И затова, ако видиш хората, които са по-на север, там има доста по-големи открития. Една Германия, като видиш, все пак там е студено, толкова много открития са направили нагоре, пък надолу към юг. По-мързеливички те са повече по живота все пак, да. Това пак за слънцето, но да се върна на темата, като променят нещо в ежедневието си, защото ти като научиш своя мозък в един определен ред да ти минава деня, нали, малко като в матрицата, то винаги ще идва този епизод, дали ще е на паника, атака, на тревожност, на тъга. Това е както и хората, които правят интриги, но то реално той не осъзнава, че прави интрига. Той ако не направи някоя интрига или нещо, ако не изкоментира, така се завъртят нещата, някой скандал, той не го е желаено вътрешно за самия му мозък иска. Така се чувства добре. Ако няма тази интрига, той в този ден няма да бъде щастлив. Нещо ще му липсва, докато не го направи. Това е другото, което този дефалт режим трябва да се модифицира по някакъв начин и нали, да се върне на изкуствените депресии с малки тикове в ежедневието, малки промени, биха ги избегнали тези неща. Както и хората, които по-рано споменах, които нищо не правят цял ден. Добре, окей, не се чувстваш пълноценен, отиваш, даряваш нещо в даден дом за грижи, помагаш на някоя куче на улицата. Това са неща, които... Има преди, че може постоянно да си хакваш организма, да получаваш дадени вещества, да се чувстваш нали, добре, да се чувстваш пълноценен. Ако трябваше да отидеш да дариш кръв, има сумата неща, които можеш да направиш. Малко хора се чувстват добре от такива добри дела, но всъщност... Да, но ти реално ти се чувстваш ползотворен. Това вътрешно го усещаш, колкото да го осъзнаваш, то по един или друг начин ти го диктува на мозъка, че свършил дадено, нали, си свършил добро дело в деня. А при клиничната депресия може ли да се, така да се каже, да се възстановят и оптимизират тези химични процеси? Към момента има доста така регенеративни терапии, между другото вече спират с използването на антидепресантите и много интересно е, че започват да използват дори такива като халюциногенните гъби и вещества, които ние разпознаваме като наркотици, обаче пък в доста проучвания, примерно в Кралския колеж в Англия, работят, да кажем, с MDMA, тази молекула, която повечето нали, Party Animals използват. Знаеш ли, че тя пък използва в момента като добра практика при хора, които са пред развод, за да възобновят искрата в своята връзка. Доста интересно. Да, в момента доста Но тя е чрез медикаменти Да, те са медикаменти, които хората ги разпознават като наркотици, обаче в даден момент те могат да работят и доста добре в състояние като депресия, както споменах и за MDMA при хора, които са изгубили искрата своята връзка да я възобновят. И се използват нови по-така иновативни методи, защото антидепресантите в един момент може би променят човек завинаги и носят доста вреди в организма му. И възпалителни процеси, напълняване, промяна на абсолютно всичко. Този човек реално не е същия, след като започне приложението. Това е много интересно. Можеш да се възстановиш след като си приемал антидепресанти? Не мога да кажа напълно не мога да кажа дали напълно може да се възстановиш след като си приемал. Има данни за тези регенеративни терапии. Пак има и пептидни терапии с тези нови медикаменти и приложения, но все пак все още е доста рано да се потвърди, че можеш напълно. Защото е много трудно, когато ги спреш и да възобновиш стария начин на живота, да кажа дори невъзможно. В нашия разговор ти си ми споделял, че всъщност имаш не един случай, ами няколко вече, в които твои пациенти, които са били на антидепресанти, чрез, може би, пептидна терапия, не знам точно, си успял да ги, така да се каже, да ги откажеш от тази зависимост и те да се подобрят. Да, няколко успешни вече случаи на такива пациенти, при които имали са епизоди на паник атаки
и с пептидна терапия, с един пептид, който действа така като успокояващо и като натурален антидепресант, както и с няколко добавки, аминокиселини, които допълнително успокояват нервната система. Лека по лека те спряха, нали, защото се прави схема на отказване вече на медикамента. Постепенно се намалява дозата. От момента, в който вече е преустановен приема на антидепресанта, продължава се с пептидната и аминокиселината терапия и човека няма вече тази тревожност, това безпокойство, както и епизодите на паник атаки, което е голям плюс и голяма надежда за бъдещите пациенти, които, защото в днешно време пак на темата за зависимостите, за хапчета, които споменах, много хора приемат зопиклон, което е като приспивателно, ксанакс, ривотрил, само и само за да пак те избягват някакъв проблем, който трябва просто да се изправят пред него да го решат. Като цяло хората имат, как да кажа, не това свойство, често срещано на хората да бягат по някакъв начин от реалността, а не да се изправят срещу проблемите. Някаква форма, може би, на слабохарактерност, не знам. Нали, имам предвид за хора, които нямат реални сериозни проблеми. А тук обаче искам да те попитам, хора, които са били, примерно, 5-10 години дори на антидепресанти, възможно ли да им се приложи тази терапия, дори то да е малко по-бавно и постепенно, но мислиш ли, че е възможно да се случи? Възможно е, но в един момент може просто да подпомогне или да подобри тяхното състояние към вече изписаната терапия. Да. Но все пак, както доста пъти сме споменали, всеки човек е различен и не може да си напълно сигурен дали напълно ще се възстанови. Да, може би индивидуално трябва да се подходи, да се прецени какъв е случая. Да. Добре, ами за паник атаките, това е много често срещано и може ли да дефинираш как да разпознаем такава? Защото лично аз никога не съм имал паник атаки, каквито неща да се случвали, нали, дори страшни неща, някакси може би пак съм тренирал нервната система, да кажем нещо се случва, което нещо много лошо, обаче все едно преминава, все едно го избутвам с ръката и си продължавам. Пак въпрос на тренирана нервна система. И някой като ми спомене за паник атака, и много трудно може да се класифицира дори вече от различните специалисти, които се занимават с паник атаки. Някой път невъзможно да бъде лъжлива и реално самият човек сам да си я създава, нали, той да не е получава, но вътрешно ако си мисли, че ще получи паник атака, както като си измериш 10 пъти кръвното, нали, само да чакаш да ти е високо кръвното ми на 10-тия път, реално ще имаш високо кръвно. Някои хора имам чувството, че искат да я получават, защото казват, аз получавам редовно паник атаки. Това е другото. В България съм забелязал, модерно ли е? Да, много е модерно. Да, инсулинова резистентност и паник атаки са най-така модерните заболявания, които хората коментират, въпреки че двете неща в 90% са и лечими. Не е похвално да ги имаш като цяло, да. Да, не е похвално, но... Добре, някакви така по-генерални съвети да споделиш с мен и с аудиторията, да поддържаме добри допаминови нива, така да се чувстваме добре, оптимизирани, винаги мотивирани. Да, винаги, може би най-така ценният съвет, както коментирахме по-рано, да характеризираме най-важните неща, за които сме благодарни, нали? Реално от там, като сме живи и здрави, да кажем, от там ще имаме един голям плюс за всяко едно нещо, което ще следва в нашия живот и ще бъдем доста благодарни за него. От другото, което е все пак зависимостите и краткотрайните удоволствия, да ги сведем до минимум, дори да ги елиминираме, защото те много пречат в един момент. Винаги да сме за дълготрайните, за дългите проекти, за дългите взаимоотношения, нали, реално това ще ни носи най-голямото удоволствие. И да бъдем осъзнати. Да бъдем осъзнати и все пак да открием това, което всеки човек трябва да открие това, което най-голямо вълнение му предава. И това е неговата страст, да се отдаде на нея. По-малко електроники през уикендите, все пак нервната система много бавно се възстановява. Ако един мускул се възстановява 24 до 82 часа, нервната система може да трябва една седмица, 2 седмици, 1 месец. Нея също трябва повече да уважаваме за периодите на възстановяване. И може би другото, което е важно, е да гледаме живота както и да кажем хората от бедните региони през тяхната призма, за да видим, че ние сме някакси много добре. Много добре. Да това промяната в съзнанието и да видим какви реално неща се случват по света, ще ни накара да бъдем по-благодарни за понеже в нашето удоволствие, в нашето ежедневие много от нещата са
лукс и може би хората по света никога няма да ги видят. Да кажем, ни храни 80% от това, което се храним днес, някои в регионите в Африка, той никога няма, дори всичките поколения няма да ги, никога няма да се докоснат до тях. Това е един огромен лукс, който ние не го осъзнаваме днешно време заради цялата тази консумация. И да си задаваме много въпроси все пак. Това защо го правиме? Това е редно ли е? Това по какъв начин ще ни помогне, дори с хората, нали, тези контакти, нали, които правят, губали си времето, нали, надграждам ли себе си. Поне нали, това е моето мислене. Да, много е важно да бъдат полезни контакти. Всеки един човек, въпреки че и лошите контакти, да кажем, ти от всеки един човек можеш да видиш някакъв позитив. Всеки вижда по различен начин нещата. Ако ти, кажем, виждаш тази чаша по един начин и ти си влюбена по начина, по който виждаш, може някой да дойде, дори най-неподходящия човек и ти каже, виж го това тук, ти да не си го виждал. И в един момент ти викаш, окей, нали, той го вижда по такъв начин. Това пак малко ще ти разшири твоето съзнание и твоите виждания на нещата. Съвети от този тип, както и винаги да търсим усилието. И усилието и преодоляването на трудности, защото това ще ни накара да се чувстваме вътрешно щастливи и по-удовлетворени от всичко, което правим. И все пак по-мотивирани за бъдещите неща. Да, и да надграждаме себе си постоянно. Ако не надграждаме постоянно, поне да имаме някаква пауза, но да не отиваме назад. Да, всичко е надграждане. Да създаваме полезни навици и винаги да има към какво да се стремим. Точно така. Много ти благодаря. Ще съм ти благодарна отново да ни гостуваш. Сигурна съм, че и нашите зрители. И до скоро. Ако видеото ви е харесало, знаете инструкциите, харесайте, абонирайте се, коментирайте какво очаквате още от нас и не забравяйте да споделите видеото с целия свят.